Вторият кръг от преговори между Украина и Русия ще се проведе утре на границата между Беларус и Полша. Тази сутрин Русия атакува втория по големина украински град Харков, а САЩ затвориха небето си за руски авиокомпании. Двама руски дипломати са обявени за персона нон грата и имат 48 часа да напуснат страната ни. Български генерал от резерва пък е обвинен за шпионаж и задържан за 72 часа. Опашки по бензиностанциите в страната. Към момента няма проблеми с доставките на природен газ за България, каза министърът на енергетиката Александър Николов. Към момента рискове няма, т.е. риск има, но няма влошаване на ситуацията. С тържествена заря проверка в Казанлък започнаха честванията на 144 години от освобождението на България. БНТ със специална програма по случай 3 март. Здравейте с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Тази вечер Общото събрание на ООН осъди с резолюция руската инвазия в Украина и настоя за изтегляне на руската армия. 141 страни подкрепиха документа, 5 се обявиха против. Това са Русия, Беларус, Северна Корея, Еритрея и Сирия. Китай се въздържа. Вторият кръг от преговори между Украина и Русия е планиран за утре. Русия атакува ожесточено и твърди, че е превзела южния град Херсон. Във втория по големина град Харков беше извършен руски въздушен десант. Загинаха най-малко 21 души, 112 са ранени. Вторият кръг от преговорите между Украина и Русия се очаква да започне утре сутринта на границата между Беларус и Полша в Беловежката гора. Руската армия осигурила безопасен коридор за украинската делегация, съобщи представителят на Кремъл. Делегацията на Москва вече е на място. На предишната среща обсъдихме позициите и обявихме предложения на Руската федерация, свързани с незабавно примирие. Постигнахме разбиране по редица предложения, но по някои принципни въпроси украинската страна поиска време, за да помисли и да се консултира с Киев. Тази нощ руската атака в Харков стана още по-ожесточена. Там беше извършен въздушен десант. При обстрела рухна сграда на полицията, а според украинската армия руснаците са атакували и болница. Ракетите удариха центъра на града. Вече няма зона в Харков, която да не е засегната от военните действия. В града се извиват огромни опашки за храна. Какво да ви кажа? Удрят по жилищни сгради, стоим без осветление, защото явно ракета е поразила електрическа станция. Тежки часове и за 260 хилядния северен град Житомир, на 160 км от столицата Киев. Градът също стана мишена на руската армия. Разрушени са 10 къщи, загинаха 4 души, сред тях едно дете. Военните са получили заповед да не задържат мародери, а да стрелят в тях. Киев се готви за седмата нощ от войната. Всеки, който иска да защитава страната си, получава оръжие. Кметът Виталий Кличко призова жителите да не напускат домовете си и скривалищата и предупреди, че Русия струпва все повече войски край столицата. Това минава границите на човешкото. Те не знаят нищо за нашата столица, за нашата история, но получават заповеди да заличат историята ни, страната ни и всички нас. Според американското разузнаване, руското настъпление към Киев е забавено заради съпротивата на украинците и недостига на гориво. На юг Русия твърди, че вече контролира Херсон. Любителско видео показва руска бронирана машина на улица в града. Руските дивизии на въоръжените сили поеха контрола на регионалния център Херсон. Водят се преговори между руското военно командване и градската и областната администрация за решаване на въпросите по поддръжка на функционирането на обекти на обществената инфраструктура и гарантирането на правовия ред и сигурността на населението. Пак според руското командване, руски сили са затворили кръга около Мариупол и са завзели няколко селища. Руската инвазия отнела живота на над 2000 цивилни, съобщиха украинските власти. Разрушени са стотици обекти. Сред тях болници, детски градини, жилищни домове, транспортни съоръжения. Според съветник на украинския президент Зеленски, загиналите руснаци са над 7000 и стотици са взети в плен. Москва твърди, че нейните жертви са близо 500, а ранените близо 1600.
България ще предостави хуманитарна помощ на Украйна. Това реши правителството на днешното си заседание, а хуманитарните конвои ще преминават през страната ни без да заплащат тол такса. България прекратява участието си и в международни банки с руски капитали. Николай Минков с подробностите. Хуманитарната помощ за Украйна ще бъде под формата на болнично, медицинско оборудване и лекарствени продукти. Изпращат се 30 палатки, спални чували, 450 броя, походни легла, възглавници и стационарни електрически генератори, както и различни лекарства от рода на антибиотици, аналгетици и други такива продукти. Правителството одобри проект на двустранни споразумения с Министерствата на отбраната на държавите членки на Европейския съюз, Европейската агенция по отбрана, за издаване на разрешение за преминаване на границите в Европа с въздушен транспорт. В решението е записано, че така България ще бъде в състояние да изпълни поетите ангажименти по общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз, с което ще бъдат повишени отбранителните способности за гарантиране на националната сигурност и интегриране към колективната отбрана. В целия контекст на колективния отговор на Европа и Европейския съюз взехме решение България да прекрати членството си в Международната инвестиционна банка и Международната банка за икономическо сътрудничество, което е съгласувано от всички държави членки на Европейския съюз. Двете финансови институции са основани в Москва. Това са бившите банки на Съвета за икономическо сътрудничество СИВ. Най-голям акционер в тях е Русия. Хиляди бягат от войната. В Полша вече са пристигнали над 450 хиляди бежанци от Украйна. Днес на границата беше и председателят на Европейския съвет Шарл Мишел, който обеща, че Брюксел ще участва активно в решаването на новата бежанска криза. Тихомир Игнатов и операторът Михаил Врабчев са на една от горещите хуманитарни точки град Пшемишъл. Изтощени от път, но щастливи, че са пристигнали живи. Марина и синът и са успели да прекусят почти цяла Украйна с влак. Избягахме от Донецка област, натовариха ни на влак и прекусихме цяла Украйна. Пътувахме над 40 часа. Ще отдъхнем и ще заминем за Прага. Там е съпругът ми. Виктория от Харков разказва, че градът е под обстрел. Два дни е живяла в бомбоубежище, преди да успее да избяга. Невъзможно е. Стреля се постоянно. Унищожиха ни града. Това е страшно. Бяхме принудени да напуснем. Там няма военни обекти и въпреки това сме под масивен обстрел. Русия е виновна. Живеехме мирно и кротко. Това е престъпление. Киев също е под обстрел, разказва Джош, който се опитва да стигне до американското посолство във Варшава. Съпругата му е украинка и заедно с новородената им дъщеря са събрали целия си живот в няколко куфара. Има много престрелки в Киев. Бяхме блокирани няколко дни. Мостовете бяха блокирани. Над 20 часа пътуваме. Има много барикади, затворени пътища, голяма паника. Хората искат да избягат. Никой не очакваше това да се случи. Укривахме се в бункер. И докато влаковете с нови групи бежанци пристигат, десетки доброволци организират престоя на гарата. Някои остават да нощуват, други правят кратка почивка преди да продължат. Тясно е пространството, гарата е малка. Вчера хората спяха по улиците, беше много студено през нощта. Чакам майка с две деца, имам стая, ще живеем цялата фамилия до края на войната. Нормално е да помагаме, в Украйна е война. Клаус и Георг са дошли от Германия, за да помагат. Тук са, за да дарят спестяванията си за организиран транспорт до Берлин. Вчера изпратихме 7 автобуса за Берлин. Не сме НПО или каквато и да е друга организация. Правим го, за да помагаме. Всеки ден местната ЖП гара дава подслон на повече от 700 души. Връщаме се у нас. Заместник министърът на отбраната Ралица Симеонова е подала оставка днес. В профила си във Фейсбук тя пояснява мотивите. Това, на което станах свидетел през предходните няколко месеца, затвърди убеждението ми, че сме завладяна държава, унижавана от свои и чужди, експлоатирана за реализиране на лични цели и амбиции. Опашки от автомобили се извиха пред бензиностанциите в цялата страна, след като на много бензиностанции и дизелът и бензинът минаха 3 лева за литър. Шофьорите масово се втурнаха да зареждат. Хората разказват, че цените са се качили с няколко стотинки за часове. Хората се притесняват, че утре горивата може да са още по-високи. Затова и се запасяват.
повечето шофьори пълнят резервоарите си догоре. Тази вечер в София изчакването, за да заредиш автомобила си, е 20 до 30 минути. И много поскъпват цените и явно хората се подготвят за черни дни. Аз ще се зареждам по принципи, затова съм тук. Да. Но я ще зареда догоре сега, като така е тръгнал. Има догоре този един резервоар, все пак ще стигне до някъде. Стига си, стига. Колко ще спестиш с един резервоар? Не знам. Днеска заредих служебната ми кола на 2.69 или 2.70. Дизела в момента виждам, че на 2.93, утре не знам колко ще е. На какво си обяснявате тези опашки в момента? На предстоящото пътуване преди 3 март, плюс страха от нещата, които се случват. Опашките са следствие от европейските санкции към Русия, вероятно. Вие защо сте на опашката тази вечер за бензин? Защото предпочитаме да заредим на 3.30, отколкото на 5.30. Откъде имате информация, че ще стане 5.30? Предполагам. Пред БНР председателят на Българската газова и петролна асоциация Живко Терзиев призова хората да не изпадат в паника, защото гориво има, а масовото търсене може да доведе до логистични проблеми. Според него леко повишение има, но не може да се говори за извънредна ситуация. Към момента няма проблеми с доставките на природен газ за България, но предвид войната в Украйна съществува риск. Това съобщи на заседание на Енергийната комисия ресорният министър Александър Николов. Той уточни, че се търсят всички възможни алтернативни източници за доставка на газ. Булгаргаз подсигурява допълнителни количества, но министър Николов отказа да уточни откъде са те, с мотива, че в договора има чувствителни данни по търговски отношения. Според енергийния министър, най-важното сега е да има редовни доставки на природен газ към топлофикационните дружества. Към момента рискове няма, т.е. риск има, но няма влошаване на ситуацията. Няма намаляване на количествата, които се подават, така че за момента системата функционира нормално. Т.е. ще успеем да се справим с отоплителния сезон по един или друг начин, било то с алтернативни горива, било то с количествата от Чирен. А оттам нататък ще трябва да се правят дългосрочни планове, които да съобразяват с поведението на Русия като основен доставчик на природен газ. Няма риск България да остане без зърно, гарантира днес земеделският министър Иван Иванов. Той информира, че предстои неформална среща на Съвета по земеделие и рибарство към Евросъюза, но която ще настоява за налагането на мерки за ограничаването на движението на определени стоки. Страната разполага с запаси от зърно за следващите 2 години. Което гарантира спокойствие на пазара. Складовете са пълни, няма недостиг на храни и няма да позволим страната да остане без зърно. Български граждани трябва да са напълно спокойни за доставките на стоки. Представители на бранша информираха, че няма повишено търсене на стоки, както и че веригите на доставки работят нормално и пазарът е спокоен. Пореден шпионски скандал. Двама руски дипломати, акредитирани у нас, са обявени за персона нон грата и имат 48 часа да напуснат страната. Те са осъществявали нерегламентирана разузнавателна дейност, несъвместима с дипломатическия им статут на територията на Република България. Български генерал от резерва е обвинен за шпионаж и задържан за 72 часа. С подробностите по казуса Гергана Гайдарова. Държавната агенция национална сигурност и специализираната прокуратура са събрали данни, че български генерал от резерва, чието име официално не се съобщава, е извършвал неправомерна разузнавателна дейност в полза на Руската федерация. За генерала се знае, че участвал в мисии извън България, работил в Министерството на отбраната, разполагал с класифицирана информация, касаеща Европейския съюз и НАТО. Той е предавал информацията на руски граждани с дипломатически имунитет на длъжност съветник в посолството на Руската федерация в София, съобщиха още от прокуратурата. За прикритие пък на неправомерната дейност са използвани конспиративни срещи, преносими карти памет, криптиращи устройства и шифрограма за кодиране на комуникацията помежду им. Главният прокурор Иван Гешев е уведомил министъра на външните работи за събраните данни с оглед предприемане на съответните действия по компетентност. Имам писмо от главния прокурор, имам писмо от ДАНС с основания, които са по законодателната наредба на Република България. Няма изброени конкретни доказателства какъв тип шпионаж или дейности са развивали. Във външно министерство извика на руския посланик у нас Елеонора Митрофанова.
Колкото ми е известно, на този етап е отказала и ще прати свой заместник и ще бъдат предприети всички необходими мерки. Тя не прие с аргумента, че е извън София. По-късно от фейсбук страницата на Руското посолство у нас стана ясно, че днес посланник Митрофанова е била на паметника на Шипка. В крайна сметка нотата е връчена на служител на Руското посолство. С първата нота се уведомява руската страна, че България обявява за персона нон грата двама дипломатически служители на Руското посолство у нас. Обявените за персона нон грата дипломати имат 48 часа да напуснат страната ни, изчитано от 17 часа днес. В Твитър главният прокурор Иван Гешев поздрави специализираната прокуратура и ДАНС за поредното разследване за шпионаж в полза на Руската федерация. Той написа още, че се надява политическите идеи за закриване на специализираните структури да не са в резултат именно на тези успехи. Новият шпионски скандал предизвика политически реакции в Народното събрание. Съдъжка чулка. Това са казуси от преди няколко години. Сега се използва ситуацията, в която господин Гешев да се опита да лустроса по някакъв начин имиджа на специализираната прокуратура, защото знае, че предстои тяхното закриване. Министерски съвет са взети решение тази прокуратура, която си върши работата и разкрива руските шпиони, тази прокуратура да бъде закрита. Този въпрос към носителите на тези решения. Някой се притеснява да не им разкрият шпионите, най-вероятно. По времето на ГЕРБ и Борисов, когато имаше подобен шпионски скандал, всички дипломати бихваха гонени от страната ни. Сега искаме да чуем ясна позиция от президент, премиер, вицепремиери, външно и вътрешно министерство. А от специализираната прокуратура припомня, че това е второ образовано досъдебно производство в прокуратурата за шпионство в полза на чужда държава. Външното ни министерство е реагирало с протестна нота и срещу публикации на Руското посолство у нас, съдържащи обидни квалификации и внушения за България и съюзниците й. Използваният от посолството език е несъвместим с дипломатическата практика и представлява недвусмислена обида към България, заявяват от ведомството. Настояват публикациите да бъдат свалени. Искат и посолството на Руската федерация у нас да поднесе извинения по съответния ред. Министърът на правосъдието Надежда Йорданова внесе за разглеждане от пленума на Висшия съдебен съвет предложение за освобождаване от длъжност на главния прокурор Иван Гешев. Сред мотивите й са тежко нарушение или системно неизпълнение на служебните задължения, както и действия, които накърняват престижа на съдебната власт. Министър Йорданова предоставя за разглеждане 9 нови обстоятелства. Сред тях са случаи на полицейско насилие по време на протестите през лятото на 2020 година, искането за снемане на имунитета на Елена Йончева, делото срещу семейство Баневи, поредицата на антикорупционния фонд 8-те джуджета, случаят Джоси. От прокуратурата реагираха със съобщение, в което се казва, че това е поредното неоснователно искане, насочено персонално срещу главния прокурор, чието разглеждане е от компетентността на пленума на Висшия съдебен съвет. Според прокуратурата, цитирам, фактът, че и това искане се базира на неверни твърдения, медийни внушения и фабрикувани сигнали, събирани продължително време в Министерството на правосъдието, сочи само единствено за неправомерен политически натиск върху прокуратурата, преследващ нелегитимни цели. Честванията на националния празник на България започнаха още днес в Казанлък. С тържествена заря проверка с участието на военния духов оркестър и представителния роти от 61-ва Стрямска механизирана бригада. В словото си вицепрезидентът Илияна Йотова определи 3 март като българското възкресение. Кулминацията на честванията на 144 години от освобождението на България ще бъде утре на историческия връх Шипка. БНТ ще има специална програма по случай 3 март. Филмът «Ангелът на милосърдието», който направи своята премиера по БНТ, получи специалната награда на Международния червен кръст за документални филми. Авторите Аделина Радева и Борис Радев разказват през личната история на баронеса Юлия Вревска за голямата и толкова актуална днес тема за милосърдието и добротворството. Филмът «Ангелът на милосърдието» разказва за живота и съдбата на баронеса Юлия Вревска, останала в сърцата на българите със своята саможертва на тяхна земя. През руско-турската война рано вдовялата Вревска продава цялото си имущество и влага всичките си средства в набирането на доброволчески медицински отряд, който помага в полевите болници на фронта, първо в Румъния, после в България.
Разбира се, че трябва да знаем много за нея и не само през този филм, през уроците по история, заради безпримерния и подвиг и саможертва. Заради това, което една баронеса с положение, с възможности, може да се откаже в името на човешкия живот и в името на любовта. Защото най-високото измерение на човешкото битие е любовта, а най-високото на любовта е милосърдието. И мисля, че това е ключи към времената, такива каквито ги живеем днес и трябва да ги схващаме. Предизвикателство за мен е първо темата, защото добротворството някак си като че ли беше позабравено. И ето виждаме как живота ни връща отново към едни такива мигове, към такива едни могъщи моменти, които ще останат в историята, в които човека, човещината, добротата, добротворството имат изключително значение. За участници в продукцията са били поканени Стефан Цанев, историкът професор Пламен Митев и западно-средноевропейския митрополит Антоний. Ролята на баронеса Юлия Вревска е представена от младата актриса Никол Бойчева. В навечерието на 3 март филмът Ботев с гала премиера в кино Люмиер. Историята за поета и революционер Христо Ботев събра киногилдията, държавници и много млади хора пред големи екран. Представенето започна с шествие на гайдари, които преминаха по булевард Витоша и стигнаха до кинозалата. Сред официалните гости беше и президентът Румен Радев. Филмът тръгва по кината в цялата страна от утре 3 март. БНТ е копродуцент. За нас, българите, Ботев е идея, талант и дразновение, родолюбие и всеотдайност, саможертва и план, достоинство и непреклонност. Ботев е самата свобода. Има едни хора, отдали живота си, невръстния си живот за свободата на България, за да живеем и ние сега. И затова аз подозирам и предполагам и се надявам този филм да създаде потик за силно национално чувство, за гордост, за достоинство, за родолюбие. Това е част и от нашата обществена мисия. Ние трябва да подкрепяме културата, трябва да пазим историческата памет. Най-голямото предизвикателство е да открие човек в себе си същата любов към хората, която е имал и този човек, защото този човек е обичал точно неправданите, измъчените и обикновени хора. Чичовци направи световна премиера в Софийската опера тази вечер. С новата постановка на Пламен Карталов продължават традицията всеки сезон да представят българска опера. Чичовци от Лазар Николов по едноименната повест на Иван Вазов не е играна 50-летия. Определят е като свръхмодернистична опера. Партитурата на Чичовци е първият режисьорски прочит на националната оперна сцена. Включени си още двама знаменити български творци. Борис Димовски с негова карикатура «Пророческо мечтание за европейска България» и Георги Господинов с авторски текст «Въведение в картините на Чичовци». Такива бяха новините на 2 март. Спокойна нощ!